Какво става, хора? Аз съм Кинков и това е шоукейс на сървър. Сървъра се казва QuakeCraft. Значи правилата на QuakeCraft е забранено използването на хакове, забранено е краденето, забранено е псуването, изпамено в чата, сървъра е PvP и екипа на сървъра не отговаря за изгубените предмети. За повече информация напишете help. Не искайте айтами от админите и тези неща, айтами, геймод, флай и други неща. За да печелите пари отидете на Warp има сел айтами, за да оцелявате, натиснете тук. Значи за начало може да дойдете тук да вземете един меч, няколко ябълки и малко кожени брони, защото сървър е PvP и все някой ще иска вълби. Значи има ларпове. Ларповите са енчант, в който може да енчантвате разни неща. Да се енчантвате енчоп. Такова за енчантваните неща. Ендермен да ходите да събите с ендермени. Евента там правите евенти. Фиш правите, ходите да ловите риба. Другото е фуд, там отидете такова събирате си храна, но има такова да цъкнете да продавате храната си, когато се събрали, което е хубаво. Значи също тук като хванете рибата, продава една риба $5, което е супер. Там има някакви неща, които не знам. Не, джузас, не! Някакви неща тук. Да, пишете някакви неща, нямам никаква представа, джуза с някакви неща прави. Да, това е колнара. Нямам никаква представа какво направи току-що. Но, както и да е, значи следващия ларп е джъмпа, там ходите джъмпите, Пловдив, там нямам никаква представа какъв е този. Другото е PvP, ходите битса, шоп. Правите който искате. Сплив евент има. Нека ви покажа сплит. Естествено, аз ще забравя да напиша ларп. Взимате си бутика и почвате трошите пода. Как се прави? И след това правите всякакви такива неща, забавлявате се. Значи сървъра, не знам на колко време, админите са много често са в сървъра, но такова с IP-то ще е в описанието. Елате погледнете го, забавлявайте се. Да, като се построите, значи има няколко ранка. Дето аз съм ютубър, другия е вилджър. Вилджър, това сте вие началните, дето нямате накратко сте начални, сега кажеш гестъре, имате някакви права. Но след като правите там, като си построите къща, като е напълно обзаведена всичко там, викате админ и той го прави Citizen, което е супер. Аз не знам какво ви дава, но е яко. И това беше от мене, чакам в сървъра да играем. И чао!